Здравейте, кюстендилци! Топлият ветрец люлее цъфналите дървеса. Всяко ятичинка пее, всяка капчица роса стига чак до сърчицето на цветенца и треви. Планината чиста свети, гиздаво се премени, пролет вълна град повдига, пият корените сок, малка палава влига, пей над бистрия поток. Колко нежност, колко слънце трепка в пъстрите крилца. Ех ти, младо жидно зрънце, радвай се на пролетта! Честита пролет, Кюстендил! Честита пролет на всички! На тези, които успяха да се качат с празничното шествие, на онези, които не успяха и ще ни гледат в момента по телевизията. Това беше прекрасното изпълнение на нашата малка актриса Дамяна Ризова, която е част от театралната школа към Обединен детски комплекс Кюстендил. Моя милост е техен ръководител, аз се казвам Ани Кръстева. Чухте изпълнение на стихотворението "Пролет в родината", написано от нашата съгражданка Веса Паспалеева, която през далечната 1980 година печели престижната награда Ханс Кристиан Андерсен. Бъдете здрави, кюстендилци, усмихнати като пролетното слънце и свежи като пролетната роса. Кюстендилци посрещат пролетта в Хисарлъка, наистина от незапомнени времена. И всяко време вплита своя штрих в стародавната традиция. Откъде? Ако не от Хисарлъка, ще се види най-рано първият пролетен изгрев на слънцето. Традициите, каквото и да се променя, съхраняват своята същност, култа към деня на пролетното равноденствие, към вечния кръговрат на природата, към живота. И никак не е случайно, че пролетта винаги тръгва по своя шеметен цъфтящ път тъкмо от Кюстендил! Защото тук боговете са изсипали от всичко хубаво и по много. Топли, непресъхващи целебни ръки, плодородие, здраве, възможности. Пролета идва отново и ще идва всеки път. Все така млада и дръзка, все така нова, уханна, шеметна. Днес Кюстендил възобнови една позабравена традиция. Жителите и гостите да се качат към хълма Хисарлъка с празнично пролетно шествие, което поведоха новоизбраните девойки Кюстендилска пролет и техните предшественички. Много млади и пораснали момичета, които през годините назад са били част от традицията за избор на девойка, символ на Кюстендилска пролет. Също бяха част от това шествие. В него участваха деца и младежи от танцови, музикални школи, множество граждани и официални гости. А сега искам да изпратя младата Дамяна Ризова да си почива. Още веднъж аплодисменти за нейното изпълнение. Дамяна, поклони се. Много се притеснява. Благодаря ти, можеш да отидеш ето там. Община Кюстендил благодари на всички, които уважиха поканата да бъдат сред нас в празничния ден. Кметът на град Кюстендил, заместник кметовете, областният управител на град, на област Кюстендил, заместник областният управител, председателят на Общинския съвет, много общински съветници, много представители на бизнеса, на културни институции,
Благодарим и на българския посланник на Република България в Северна Македония, господин Ангел Ангелов, на Ирена Георгиева, заместник министър по туризма, на Чавдар Георгиев, почетен гражданин на Кюстендил и заместник министър на културата, на представители на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, на ректора на Националната спортна академия, професор Красимир Петков. Благодарим на всички, които уважиха нашия празник. Благодарим и за поздравителните адреси, които получихме от президента на Република България, от председателя на Народното събрание, от Сдружението на общините и от много институции. Нашият празник се знае по цяла България и всички се поздравяваме днес. Как? С поздрава? Не ви чувам! Хайде по-силно, кюстендилци, усмихнете се и... Абе, после ще ядете кебабчета, ама дайте сега по-силно, моля ви се, още по-силно. Прекрасни сте, честита пролет още веднъж. Празникът Кюстендилска пролет е знаков за града. То е едновременно съвременено културно наследство, но и пресъздаване на древна местна традиция. То е съчетание от култовите практики на траки и римляни и почитаем към соларните божества и лечители Асклепий, Хигия, Телесфор, Аполон и Дионис. Допълнен от християнската семантика на средновековието с интерпретации на легендата за свети 40 мъченици и посветеното им оброчище на хълма над град Хисаралък. Сега при нас за пролетни поздрави и благополучия с пожелания за здраве и късмет ще поканя домакинът на нашия дом Кюстендил, господин Огнян Антанасов. Уважаеми съграждани, честита пролет! След всичко, което каза кака Ани, аз за празника няма какво да добавя. Дамяна я разбирам, тя е срамежлива като баща и виждам го в публиката. Бих желал да пожелая на всички кюстендилци, както винаги, да бъдете усмихнати, да бъдете ведри, да бъдете здрави, да бъдете носители на новото. Днес, в деня на пролетното равноденствие, се обръща зимата, идва пролета, идва новото, идва новия живот. С новата сцена идва новата клетка. Пожелавам един хубав празник на всички. Благодаря ви за това, че се включихте в шествието, че успяхте да дойдете, че всички успяхме да издържим да се качим до тук. До година ще се постараем да има и автобуси за по-възрастните, защото за такива хора като мен малко е трудно вече. Благодаря на децата, благодаря на момичетата, които пееха. Може би сте ги чули с това невероятно еко, което се получи. Просто има две думи. Това е Кюстендил. Благодаря ви, обичам ви, всичко е благодарение на вас. Благодаря. И забравих най-важното. Девойките, новоизбраните, миналогодишните. Бих искал някой да каже малко думи и за символите, не знам. Ще има. Добре. Защото символите, те са много важни, символиката и за да не мръзнат момичетата, даваме път на тях. Благодаря. От незапомнени времена, в деня на пролетното равноденствие 21 март, което съвпада с старото честване на паметта на свети 40 мъченици, жените месели обредни пити, възнасяли ги на светото място в Хисаралъка и ги разчупвали за здраве и успех в домовете си. През 1966 година се поставя началото на традицията за избор на девойка Кюстендилска пролет. Сигурна съм, че знаете, че това е първият конкурс за
красота в България, който избира се тази кюстендилска пролет и се придружава от две подгласнички. Те символизират нежната стъпка, с която пролета идва, младостта и новата надежда, подобно на трите нимфи, харидите, богини на плодородието, от древните оброчни плочки, намерени под Хисаралъка. Девойка кюстендилска пролет със своята чистота, хубост, младост е олицетворение на пролетта. Тя спира в себе си качества, присъщи на майката земя, на възраждащата се природа. Отключва радостта в първия пролетен ден в сърцата на всички кюстендилци. Хубавата девойка радва окото, моминската чистота въздига душата и носи надежда. Тя, девойката, е сравнявана с най-хубавите плодове и цвета на плодородната българска земя. Сефирен полъх с мирис на кокиче, с нежна стъпка и докосване на пеперуда, с глас на слави ще ни поздрави, че пролета идва в нашите земи. И днес, на 21 март, тук на хълма в Хисаралъка, по стара традиция, новоизбраната девойка кюстендилска пролет Лея Йорданова, нейните подгласнички Милана Колевска и Милана Станкова ще приемат от миналогодишните носителки на титлата символите на града, представящи най-голямото богатство на Кюстендил – минералната вода, плодовете и хляба. Водата, жива и вековна, поливаме напред, за да извира и да не пресъхва, да носи здраве и живот за нас и нашия народ. Раздаваме плода, за да изобилна нашата земя, да има благоденствие във всеки дом. Хляб като слънце, като огън и злато разчупваме днес, за да е благословен трудът ни и всяко добро начало за нас и нашия град.
Честита пролет, Кюстендил! Бъдете здрави, искащи, можещи и успяващи, бъдете обичани и обичащи, усмихнати и винаги с пролетното настроение в душите си. Девойките ще слязат, за да раздадат плодовете на нашата земя, да разчупят хляба, всички ще можете да си вземете от него и да полеят с вода, за да ни върви. Кюстендил съхранява ревниво своите древни традиции, защото те не са случайни. Създал и съхранил ги е самият народ. Пролетният празник зарежда града с енергии, с които той диша, живее и гради съдбата си през цялата година, както я е градил през вековете. Виждате, красивите момичета са вече сред публиката. Почерпете се всички за здраве, за плодородие, за надежда, за вяра. Благодарим, прекрасни момичета. Вие наистина донесохте светлина и надежда. С гордост... Какво стана? С гордост носете титулата девойка Кюстендилска пролет и представяте достойно нашия град, за да се гордеем с вас. Уважаеми дами и господа, днес до 18 часа ще имате възможността да посетите цветното изложение Кюстендилска пролет на площад Велбъщ. Също там мълчуганите ще могат да се включат в кулинарна работилница за пролетни лакомства, организирана от професионална гимназия по туризъм Никола Йонков Вапцаров. За мълчуганите тук, на Хисарлъка, община Кюстендил е предвидила и пролетни арт-работилници, организирани от центровете за социални услуги, които ще продължат до 16 часа. Те са разположени непосредствено до крепостната стена в лесопарка, зад паметника на залесителя на Хисарлъка Йордан Митрев. Нека заедно се насладим на този прекрасен пролетен ден. А най-хубавото във всяка традиция е празникът.